Здравейте, аз съм Шерохекс и както виждате, днес играме с Литерио и отново ще гледаме да прецакваме хората това балонче, ако... добре, най-накрая се оправи. И така, да видим сега какво ще направим, ще поставим ли световен рекорд, не. Тра-да-дам! Оле, хората, как го прецаках мазничко. Така в последния момент барабаните му се струпаха върху главата. Дай му! Не, дадох му хубаво. В центъра на вселената сме тука. Не, тука някой умрял, ма яко жестоко. Ето така се, ареал. Добре. Връщаме се, лапаме. Не, искам си го. Точно на центъра сме, май. То с какво правим? Заспал шофьор, хора, какво да ви кажа? Тира джия, който беше заспал. Само да е той, черва джия. Пълната простотия, добре. Най-накрая, не, заблях се в скора си. Станахме над 1000. Изобщо над 100 вдигнахме току-що. Нов рекорд за нас, 2200. Най-голямата змия на света просто. Ей сега, не да ти, не, защо? Защо на тази страна ще завиваме? Маре, пробилях си единствения шанс да стана нещо. То се увива, то се умря. Брат. Брат, ще те погреба, бе. Yes, бе! То сам ми помогна, а така. Ох, внимавай. Внимавай. Опа! Няма да съм лаком този път. Ох, то с как се уви направо! Боже. Бицепице със смъртта. Брат, ще те засека. А така, с 200 по магистрала Т. Хопа! Леле! Това беше най-жестокото нещо, което съм правил отскоро време. Така. Леле, то си загираме! И то си бе! То души американец, май. Брат, не ми го барай! А така ще барнеш ти! Не си помисли да ме затваряш. Не си го и помисли. Така. Охо, останахме 3900. Официално. Влезахме в ранглицата на 49-то място. Кул, 47-о. Кой ще бъде прецакан сега? А да ви питам аз. А така. Охо, 43-то място. Добре де. Мале. Живота ми мина на лентичка. Това никой ли няма да го лапне? Да. Тос пич се увива около тос. Само че лагна! Оле, боже, какъв беше този брутален лак! Току-що щеше живота ми... О боже, бързо да го заска. Охо! Уоу! Дабл пенетрейшън! Брат, не ми взимай ли лавкото? А така, няма на къде да ходиш! Няма! Не, то са, ако се измъкне! О, бах ти мазния тип! Как се измъкна? Чакайте бе, той беше... Да, той си беше... Той щеше да се измъкне. Леле, затвориха го. О, на 32-ро място съм добре, най-накрая правя нещо. Нещо, което е нещо. Брат, искам да се увия около тебе, брат. Така. Ох, ти си... Около тебе и слон не мога да увия, бе. Ох, то спък. Американска работа, проста работа. Така, 29-то място. Леле, мале, не се увивай около мен, плиз. Аз гледай да не се... Чакай, бе, колко сте вие, бе? Пах ти. Клечките са някакви бомбонки. Като ние имаме бялото и червеното. Ужас. Леле, ако някой дечко ме убие направо... Ще си умра на мъка! Лапам! Чакайте!
Oh, мале! Какво беше това, бе? Хора, седмо място! О, толкова дълбоко, дай му шесто! Леле, всичко умря! Всичко изведнъж умря! Какво? Стане! 16 минути! Фак ю, бе! Еми хора, тази загуба не мога да я приема и до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така, харесате го, оставете ми коментар и се абонирайте за моя канал. Здравейте всеки ден, Боришак с мен, ще си видим в следващия клип. Чао!